От името на гайдарски състав войводите с ръководител Атанас Младенов искаме от сърце да благодарим на Обединени български животновъди за поканата да бъдем част от това невероятно събитие и по-специално на техния председател господин Бойко Синатов. Продължаваме с любими песни от родопите, всички истински родопчани. С България в сърцето, с родопи в душата. Thank you.
България. Bye.